Тунелът е с ново осветление, асфалт и маркировка. Поставено е и видеонаблюдение. Ремонтите по магистралата обаче продължават, като се очаква в средата на август да бъде пуснат за движение и тунел Витиня. Има поне от тук нататък, ако трябва да сме обективни, поне месец и 10 дена, наистина работа по съоръжението при пришпорване на всички възможни срокове. Ще опитаме средата на август, между другото, да го отворим. Ще се опитаме, пак казвам, ремонтните дейности, нашето верило е било винаги, не могат да бъдат за сметка на качеството на работа. Окончателно за тази година краят на ремонтите по Хемус ще дойде преди началото на зимния сезон. След края на летния сезон ще стартираме най-вероятно, сега правим обследване на другата тръба на Ечемишка, имаме и лявата тръба на Витиня също, предстои ремонт. Споменах за мостовото съоръжение в ляво след тръбата на Витиня, но преди началото на зимния сезон, на активния сезона, за който въвеждаме зимна поддръжка, зимна организация на движението, ще приключим всички ремонти по Хемус, максимално ще облегчим и трафика през летния сезон. Регионалният министър каза още, че до понеделник ще влезе в сила заповедта за ограничаване на движението на камиони по всички магистрали през лятото. До края на деня ще бъде уточнено за кои часове ще важи забраната.